Здравейте хора, аз съм Съни. Тук с мен е Алекс. Сега тя влиза. Алекс. Алекс ТВ. Какво е станало? Къде е? Тук. Тук аз съм го направил това. Защо? Защото искам. Сега хора днес това ще го направим в нещо. И тази къща. По-скоро аз си ги правя, защото Рая повече си паля по копането. Чакай да отида при Рая. Да виждам на карта, защото те виждам на картата. Обърни се. Защото аз се гоня с огнения лък. Трябва да се бъда дърва просто така. Добре сграя. Още ли че ти дава по всички много дървета? Чакай да дойда. А това от мен. Ето. Сега! Омега. Искам да ми дава така дърветата. Това ни дава. Какво ни дава? И на мен не ми дава. Защо? Хора, аз отивам сега да оправям онези къщи, а Рая се събира дърво. Всъщност не си събирам цивця. Ябълка за мене! Аз съм далеч. взех ябълка. Аз вече съм далеч от къщата. Аз съм далеч от теб. Пак те виждам на картата. Да, виждам те на картата. Не, това е нашата къща. Не. Защо не вземем тази къща? Друг път. Мога да се измисля. Коя къща е? Ето тази, където си сега чи. Няма да живеем тук, Рая. Защо? Махни се, не ще подпалвам. Ще изпадам на Защо 100 блока. не тази къща? Не живеем в тази. Не живеем в другата. Сега не те убия. Не убивай това, баща ми бе. Май. Това е момиче. Аз ще го убия. Няма да успееш да го убиеш. Аз ще го убия с... Знам, че дали се повече не знам. Не. Аре бе. Така. Сега ти къде си? Сега ме не слушам. Не съм те убил. Изписва, че аз съм те убил ли? Без да искам. Ударих. Само... Казвам, че искаш да излезеш. Нищо не съм те взел, всичко си... Тук стои. Хора с пръза малко. Няма да спирам клипа. Рая, ела при мен къде съм аз. Не ти виждам нищо. Да. Но сам. Да, и? Там отсреща се. Аз я правя. Аз не мога да ги виждам. Стая за честове. Къде са? Където съм аз? Не те виждам никъде. Ела бе! Да? Насам. Следва има. Отсреща са. Идва и че почват да изчезват. Морковите вече изчезнаха. Няма да чакам. Да не е дошъл. Аз ли бе? Аз бе! Аз днес какво става, знам, че събирам цветя. Аз ще си правя фермичка за цветя. Няма. Аз ще си събирам. Бира? Не бе! Събирам
Няма. Аз чух. Пия бира. Годините. Там... Взех ти 5 моркова. Стига. Дадох чеки. Ето ви. А по-скоро не съм моркови. Аз ще скажа. Рая, опитай се да ме удариш. Какво правиш? Нищо друго. Що ме видиш? Как? Не можеш да ме удариш, бе. Знаеш ли защо? А що? Защото аз мога... Защото аз съм на креатив. И как можеш да те удара? Ела да се опиташ този път да ме удариш. Нали те ударих? Не мога. Можеш, бе, опитай се пак. Ела тук. Сумай. С меча. Бягай! Извинявам. Пътя е толкова малка къста. Няма да... Да ти кажа ли нещо? Да. Вече извинявам. Вече няма. Хора, отивам да взема още дърво. Радко умира, а аз бягам. Дай водата. Раска. Искаш пак да почнеш? Да. Аз ще се чува цял ден къщи. Изчакам да стане тъмно. Той става тъмно. Аз седам. Къде са селените? Къде са селените? Трябва да знам. Айде, аз идвам. Към нас идвам си. Само трябва да щупа това. Аз сега бях заради теб. Къде бе? Два мами. Аз идвам насам. Няма да затворя вратата, иначе ще убия. Буквално. Ама трябва да затворя. Аз ще съм пуснал чудовищата. Сега ще пусни. Ма то сутрин бе, Рая. Не. Не зани. Без тъмно. Извина, стана сутрин. А как не тата да вземе таблет? Телефона. Не. Добре, такава трябва да стане тъмно. Не ми се прави сега тъмно. Искаш ли да кажа? И бравата ми се щупи. Нека ти става. Не ми се смей, бе. Аз имам друга брадва. Те имат по-малко, аз имам Аз имам диамантена брадва. Бях се направил. И вземам дърво. Защото се правя много съндъци и ми трябва много дърво. Какво правиш, бе? пичаш дърва. Какво правиш сега? Аз искам да си печа дървата. Чакай да се телепортна до нас. Кой ми пря? Аз правилно си ги сложа, тук съм си ги печа. Аз сега ще оправя. Ара няма да печеш дървото. Ама защо? Заповядай, че това ти взех. Заповядай. Това ти взех сам. На нетопличкото, на нетопличко ли? Той не е топличко.
Виждам те. Аз те виждам на картата ми. Аз те виждам на моята карта. Пречак. Ами е така в момента си... За тази... За къщ... Ти си в момента на ковалнята. Само такива столчета ли? Сериозно ли? Да. Тук едно столче, защото няма такова друго. Братвата ми. Да не сме отгоре на замъка. Извини ме, виж. Заед съм. Измамете се ми. Моля се. Ей сега. Сега да сложа 2 честа на земята. Да си взема това. Да? Стой горе. Не скача и нищо не прави. Чули? О, не става тъмно, виж. Изчезвам. Падам. Майя, все пак се качвай. Няма Иначе става тъмно. Майя, аз не съм пуснал чудовищата, бе. Идвай. Какво? Идвай при мен. Какво? Пуснал чудовищата. Идвай, качвай се. Ей, ходи да отвори вратата. Аз ли? Да, Ще я затворя така. идвам. Ти! За... То... Качи ли са? Чакай да напиша едно нещо. Тъп... Алекс... Кога ще дойде? Ей! Кога ще дойдат тези тъпи зомбите? Аз съм ги спрял. Знаме. Или какво си минал? Няма. Добре, добре не те бутна. Добре. Защо не искаш да се пуснеш чудовищата? Пускай, пусна ли ги? Пуснала си ги? Не. Така пак не те бутна, искаш ли? Пак не те бутна. Не можеш. Къде му се прати, бе? Не! Защо да нека не пуснеш чудовищата? Пускай ги. Няма. Ама, Хора, това са бъдете днешния епизод. Благодаря, че сте гледали. Ако сте гледали, слушайте. не спирай епизод. Марай, най-много трябва да снимам до 15 минути. Хора, това са бъдете днешния клип. Благодаря, че сте гледали. Ако сте гледали, слушайте по него, сега ще снимам следващия клип и чао.